Здравейте, приятели! Днес искам да погледнем във втора книга на Царете, 6 глава, да видим сърцето на цар Давид. Когато говорим за цар Давид, главно го познаваме като цар, така известен по целия свят. И като цар, той е човек, който се е занимавал с хора, който е водил и управлявал Божия народ. Като цар той е водил битки, взимал е користи и е разширявал царството. Божието Слово ни казва, че ние сме царе и свещеници, че ние сме царство от свещеници. Божиите призвания са царски призвания и свещенически призвания. Нещо, което е много важно и което ни показва ключа или тайната за успехите на Давид и способността му да разширява и да води царството е това, че Давид беше не само цар, той беше свещеник. Деяния на апостолите, 2 глава, Давид е наречен пророк. И много от псалмите му са пророчески, в които той пророкува за идващия Месия, Господ Исус Помазаник. Давид имал взаимоотношение с Бога, Давид имал взаимоотношение с хората. Давид е имал умението да се обхожда благоразумно сред хората, да печели благоволението на хората, да придобива приятели. Това е царски аспект от неговия живот или това е хоризонталният живот от неговия аспект. Но сърцевината, тайната, характерното нещо за Давид е това е, че той е бил човек по сърцето на Бога, той имал взаимоотношение с Бога, той е обичал Бога, той е бил приятел на Бога. Самия Бог свидетелства за него, наричайки го човек по моето сърце. И аз ви казвам, че Бог го е нарекал човек по моето сърце, не толкова заради социалните му умения или царските му характеристики, а го е нарекал човек по своето сърце, заради неговото свещеническо сърце, заради неговата любов към Бога, която се изразява в молитва, в хваление, в общение с Бога и гъвкаво смирение и съобразяване към волята на Господа. Давид е ценял помазанието на Господа. Във втора книга на Царете, 6 глава, Давид връща Божия ковчег обратно в Йерусалим. По пътя Оза се осмелил да докосне святия Божий ковчег, поради което е умрял, и Господният ковчег е престоял в домът на Овите дом. 10 стих. Затова Давид отказа да премести Господния ковчег при себе си в Давидовия град, но Давид го отстрани в къщата на гетеца Овите дом. И Господния ковчег престоя в къщата на гетеца Овите дом 3 месеца. И Господ благослови Овите дом и целия му дом. Понеже присъствието на Бога обитаваше в неговия дом, домът му беше благословен. И навсякъде, където е присъствието на Бога, там идва и благословението на Бога. Давид ценеше присъствието на Бога. Давид обичаше присъствието на Бога и затова Давид имаше благословението на Бога. Когато му известиха, че Господ е благословил дома на Овите дом и целия имот заради Божия ковчег, Давид отива да принесе ковчега с веселие, с хваление, като е жертвал говеда и огоени телци. 14 стих. Давид играеше пред Господа с всичката си сила и Давид беше препасан с ленен ефод. Лененият ефод, това са свещеническите дрехи. От един цар се очаква да ходи с царски одежди. Но тук, за разлика от другите си дни и за разлика от постоянното си явяване пред народа като цар с царски дрехи, този ден Давид е облечен със свещенически дрехи, които е носил под царските си дрехи. И когато принасят Господния ковчег, Давид си съблича царските дрехи, царското на метал, царската мантия и хората с изненада виждат, че под царските му одежди всъщност той носи ленен ефод. Това е било изненадващо за тях. И така Давид се е приравнил с свещениците. И тогава Давид с цялата си сила танцува и скача пред Господа, пред Господния ковчег. 15 стих. Така Давид и целия Израилев дом пренесоха Господния ковчег с възклицание и с тръбен звук. А като влизаше Господния ковчег в Сауловия град, Михала, Сауловата дъщеря, погледна от прозореца и като видя, че цар Давид скачаше и играеше пред Господа, презря го в сърцето си. И след това му казва в 20 стих: колко славен беше днес Израилевият цар, който се съблече днес пред очите на слугите на служителите си, както се съблича безсрамно един никакъв човек. Неговата съпруга Михала считаше, че той като цар трябва да си държи на царското достоинство, не трябва да си съблича царските дрехи и не подобава той да бъде със свещенически дрехи и танцува и да скача пред Господа. За нея това се е равнявало на голота. И Давид й отговаря:
в 21 стих, пред Господа, който предпочете мене пред бащата и пред целия негов дом, за да ме постави вожд над Господните люди, над Израиля, да, пред Господа играх. И ще се унижа още повече и ще се смиря пред собствените си очи, а от слугините, за които ти говори, от тях ще бъда почитан. Така че Давид и отговаря: нещата, които аз правя, аз не ги правя за пред хората. Нещата, които аз правя, аз ги правя пред Господа. Давид живееше със съзнание за Господа, а не със съзнанието какво ще кажат хората, които ме гледат, или какво ще си помислят хората за мене. Той имаше съзнание за Бога. Така че в мисленето си той беше повече свещеник, отколкото беше цар, защото той повече мислеше за вертикалното взаимоотношение с Бога, отколкото за хоризонталното взаимоотношение с хората. Той търсеше похвалата на Бога, а не похвалата на хората. И той каза: и не само това, ще се смирявам още повече. Неговото намерение беше да продължава да се смирява пред Бога и все повече и повече търси как да угажда на Бога. И не се безпокоеше въобще за това какво ще кажат хората за него. Каза: от слугините, за които ти говори, от тях ще бъда почитан. И какво приложение има това за нас? Бог иска ние да бъдем и да останем свещеници в сърцата си. Някои от нас са призвани за бизнес, царско призвание. Някои от нас са призвани за пастори, служители, проповедници, свещеническо призвание. Някои от нас са призвани да прекарват повече време в домовете си и да прекарват време в молитва, в изучаване на Словото, в ходатайство, в възпитаване на деца. Свещеническо призвание. Други са призвани повече да бъдат извън дома, сред хората, да придобиват ресурси, да търгуват, да работят. Царско призвание. Някои от нас финансират Божието царство, грижат се за материалното снабдяване и естественото снабдяване за църквата и за Божието царство. Някои от нас се грижат повече за духовното снабдяване на Божието царство и за потока на помазанието в църквата. Каквото и да е твоето призвание, главното призвание и главното желание, което Бог има за тебе, да общува с тебе лице в лице. Ти да бъдеш свещеник. И това е тайната, която направи цар Давид толкова велик. Той имаше първа любов, първи приоритет, молитвата, хвалението, общението с Бога. Той ценеше Божието помазание. Така че нека винаги да бъдем свещеници в сърцата си и да сме готови когато застанем пред Бога, да поставим на страна царското си величие и да се смирим пред Него и да осъзнаем, че Той е върховният цар и Той е върховният свещеник.